Здравейте, вие сте с Healthy Morning, сутрешното предаване на единствената здравна телевизия Code Health TV. Здравейте и от мен. Днес ще си говорим за комуникация и колко е важна тя не само в наши дни. Вероятно обаче в края на миналата година гледахте новогодишното или по-точно алтернативното новогодишно обръщение на кралица Елизабет II по британския четвърти канал. То беше разпространено и в интернет и целта му беше образователна, да покаже колко важно е това deep fake в днешно време, какво точно означава. Ще говорим в следващите минути. Удоволствие да ви представя нашите гости днес. Дони Каризова, PR експерт и журналист с дълъг опит. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И Алекс Кръстев, който също е PR и създател на най-големия сайт за книги у нас, Аз чета. Много ми е приятно да бъдете тук. Нас също. Здравейте. В началото правим уточнението, че ще си говорим на ти, защото се познаваме с двамата от дълго време. И с удоволствие, нека бъдем честни да си говорим на ти. Да бъдем честни и започваме с проекта ви Честно за. Точно така, да ни разкажете какво ви провокира да го създадете и какво представлява. Ние с Доника се познаваме от доста време, както току-що стана ясно. И честно казвам, поне аз за себе си винаги съм искал да направим нещо заедно с нея. И есента си говорихме, че има няколко неща, които липсват като предложение за хората от бизнеса, за хората на малко по-високо ниво към лидерите. И това са обученията за това как лидерите да се справят по-добре в комуникацията си в две посоки. Вътре в самите екипи и навън, когато отидат на медийни участия. И това всъщност е една комбинация, която Доника като експерт, който дълги години се занимава с медии, журналист с много сериозен опит, и аз като човек, който пък се занимава с комуникация в социалните мрежи, с много сериозен фокус в LinkedIn, професионалната мрежа, и си казахме ми, добре, ето, можем да го направим заедно. Решихме да окръстим Честно за, защото нещата, които ние винаги говорим и честно казано хората така ни познават, давайки наистина всичко, което знаем, че би било полезно на хората, които участват в нашите обучения, хората, с които работим. И това беше общо взето най-така логичното заглавие за нашия проект. Честно за интервюто, честно за социалните мрежи, честно за комуникацията с служителите и така нататък. Просто истината е, че честността, както доста често си говорим с Доника, сякаш така леко започва да изчезва от общественото пространство. Винаги нещо като че ли остава премълчано. Точно така. И вие започвате с Честно за медиите. Нали така? Честно за медиите. Всъщност, ние с Алекс винаги сме искали да говорим повече за медиите, за медийната грамотност, за четенето. И това са общите точки, по които започнахме. Стигна се до Честно за. Допълваме се, мисля, добре, защото аз имам по-голям телевизионен опит, изобщо медиен опит, защото преди да бъда в телевизия съм била и 10 години като главен редактор в Дарик Радио. 14 годишна написах първия си материал, който беше публикуван, и всъщност за мен журналистиката може да се каже, че е живот. Понеже тя преля естествено в комуникацията, каквато са връзките с обществеността, решихме с Алекс да допълним моите познания с неговите познания в сферата на социалните мрежи и да помогнем на мениджърите да се превърнат не само в хора, които задават дневния ред на една компания, но да се превърнат и наистина в лидери. И как могат хората да се превърнат в лидери? Аз изгледах първата част на вашия проект. Час и половина, изключително увлекателен и много бързо премина, поне за мен като зрител. Какво казвате на лидерите? Кое е най-важното в комуникацията, особено в тази пандемична обстановка, в която живеем вече година? Първото, от което винаги се започва, и това е също, което искахме с заглавието на нашия съвместен проект да го подадем като сигнал, е искреността, честността, винаги да тръгваме напред с истината. Това много често е най-доброто решение, когато става въпрос от кризисна комуникация, когато обикновено има проблеми в компаниите с продукт или с нещо, което се е случило като явление, до комуникация вътре с служителите, когато искаме ние да ги развиваме по-добре,
да ги мотивираме да работят по-добре, да са по-ефективни, особено в ситуацията, в която всички ние живеем през последната една година. Разбира се, и когато става въпрос за представяне на продукти, аз лично винаги вярвам в, както се казва, честната търговия, в това да представяш продукта или услугата, която предлагаш, с истинските и качества. В първата част, пак ще кажа, обаче вие говорите много и за журналистиката. За журналистиката като професия, като мечта, за хората, които в момента са действащи журналисти и тези, които са се отказали от това да пишат или да водят предавания. Кое е важно най-вече да кажем за журналистиката в днешно време? И вие отговорихте ли си на въпроса, който се появи във видеото, защо все по-рядко се задава въпроса защо? В това видео, което ти си гледала, всъщност аз цитирах данни от едно изследване на Фондация Медийна демокрация. Мащабно изследване, участвали са български журналисти, не само от София, но и от така наречената провинция, тази дума изобщо не я харесвам, но в случая ще я използвам. И те имат сравнително сходни проблеми, но общото е, че всички са влезли в професията, защото това е било тяхната детска мечта. Те са завършили хуманитарни науки, завършили са журналистика или нещо съвсем различно, но са си мечтали да пишат, да са репортери. И това нещо им е помогнало след това да влязат честно в професията. Само че, влизайки честно в професията, през различни етапи и нещата, които са им се случвали, са променили тяхното отношение към професията до момента, в който голяма част от анкетираните са казали, че се притесняват, когато се запознават с някой човек за първи път, да кажат какво работят. Предпочитат да си замълчат. Защо? Защото се притесняват от това, че в момента да си журналист в България не е особено престижно. За жал, журналистите са наричани журналя, мисирки и така нататък. И от слуги на народа, за жалост, се превръщат в нечии слуги. Добре, това е, показва изследването. Цитирахме точни данни, които в момента нямам пред себе си, за да ви ги кажа като проценти, но е тъжно. Отново, тъй като в нашата телевизия говорим предимно за здраве, което е особено актуално в момента, как се промени, не се ли промени нашата роля на журналистите в тази една година, тъй като ние пък сме основният източник на информация за голяма част от хората? За да отговоря, мога да го направя много кратко с няколко примера за отношението към журналистите от страна на властта, спокойно можем да го кажем. Да си спомним как, особено в началото на пандемията, в началото на извънредното положение и след това, журналистите бяха буквално привиквани, свиквани по няколко пъти на ден на едни много тежки брифинги, пресконференции, които като начало създаваха тревожност, защото по дизайн, както се казва, защото комуникацията също има дизайн, също трябва да бъде планирана, бяха направени по лош начин, по неефективен начин, и вместо хората по 3 пъти, 4 пъти на ден да гледат на живо реална информация, те чуваха само плашещи послания. Но тук акцентът е отношението към журналистите, които освен всичко друго бяха поставени и в опасност буквално за тяхното здраве. На следващо място, малко по-късно през изминалата година, когато парламентът се премести в новата си сграда, какво се случи? Ресорните журналисти бяха буквално натикани, защото това е точната дума, в една стаичка далеко от депутатите, нямаха достъп до кулоарите. Ето това отношение всъщност към медиите, което тръгва отгоре надолу. Малко по малко, през последните доста години вече, слезе до зрителите и общо взето се навлезе и като отношение, както Доника вече спомена, към журналистите от обществото, от техните зрители, от хората, които всъщност трябва да им вярват, но реално спряха да им вярват. Но COVID много промени ситуацията, според мен, защото за хората станаха важни новините. В един момент се появи нещо, което ги плаши, нещо ново, нещо, което променя дневния им ред. Децата спряха да ходят на училище, започнаха да се затварят заведения, молове, да се отварят магазините за възрастните хора в определени часове. И дори аз, която нямам навика да следя всички новинарски емисии, особено през деня,
вече го правя, защото научавам нещо ново, нещо, което пряко ме засяга. И в този смисъл доверието към журналистите, според мен, започна да се покачва като на хора, които съобщават важна и правдива информация. Един от източниците на вярната информация. Тъй като след малко ще говорим и за фалшивите новини, за така наречения deepfake и колко той може да бъде вреден точно в една извънредна ситуация. Но вие споменахте нещо интересно. Промени ли се езикът на медийните послания? Тези плашещи изречения, които се формулираха в началото от здравните експерти, които би трябвало, може би, да ни успокоят. Това наблюдавате ли в месеците, че все пак се притъпи малко? Аз не мисля, че здравните експерти трябва да ни успокояват, когато ситуацията не е сериозна. Но и да не ни плашат. Да. Както Алекс каза, всичко е въпрос и на дизайн, въпрос е и на мярка. Тъй като аз прекарах първия локдаун в Испания със семейството си и видях там как техният щаб се справя, видях как политиците се справят, журналистите какви въпроси задават, как всичко е организирано. А знаете, че ситуацията в Испания е в пъти... Беше много тежка, да? Беше по-тежка, отколкото в България по това време на първия локдаун. Нямаше тази истерия, нямаше тази паника. Имаше съобщаване на цифрите, имаше адекватни въпроси, а не това, което чувахме по същото време от част от българските журналисти. Прочели сме в Фейсбук, че коронавируса се влияе от див чесън, примерно. И задължително трябва да го зададем този въпрос на национална пресконференция, която се предава по всички телевизии. Това го нямаше там. Имаше важното, структурирано, с един нормален тон, с една нормална комуникация. Никой не говореше за това, че ще ни изнасят чували, че ни чака апокалипсис. Напротив, съобщаваха се данните такива, каквито са. И това мисля, че беше основната разлика, която видях с очите си и се впечатлих. Разлика между България и Испания. Има ли промяна от преди няколко месеца до сега у нас? Със сигурност много нови думички влязоха в сред основните, които ползваме. Говорим си за пандемия, нещо, което подозирам, че доста хора не са били съвсем наясно какво означава буквално допреди една година, защото веднъж на 10 години допреди. Локдаун. Локдаун със сигурност, чудесна българска дума. Да, което отвори така микродискусии за това как се развива езика, трябва ли да може ли да имаме чуждици или трябва за всичко да имаме думички като дръсни пълни клечица и разни такива неща. Дори включително в света на книгите и на езика имаше такова измерение за неговото развитие. Изобщо, да, освен с промяната на езика ни, аз си мисля, че се промени, и отношението към, например, към семейството и това. Медиите също мисля, че опитаха да го покажат, което беше чудесно. Със сигурност се промени и, както се казва, начина по който се комуникира с, да кажем, гостите. Спря да има гости в студиото много, много дълго време. Дори мисля, че някои от телевизиите продължават да избягват живи участия в момента. Което пък доведе до нуждата от придобиване буквално на нови умения за доста широка част от обществото, от експерти, включително и медицински специалисти, които трябваше като хора от мястото на събитието, както се казва на първа линия, да обясняват много често и да успокояват хората, до бизнес лидерите, до хората, на които обществото по някакъв начин разчита, освен на политиците, всичко с икономиката ни да бъде наред, въпреки лошите условия, да продължаваме да се развиваме. И това всъщност е една от основните причини да започнем честно за, просто защото имаше нужда и продължава да има нужда. Ние го, за съжаление, го виждаме и от участие на доста хора в различни телевизии, че продължава да е доста трудно, дори за хора, които са били на доста медийни обучения за поведение пред камера наживо в студио, когато трябва да се включат дистанционно, е доста по-различно.
доста по-различно. И медиите се промениха. Знаете колко много новинарски емисии извънредни имаше след това. Някои от телевизиите направиха допълнителни новинарски блокове, които останаха във времето. Нови цели новинарски телевизии се появиха. Тоест, коментарните предавания, интервютата сякаш останаха на по-заден план. Новините в чистия вид, есенцията на петте въпроса, за които си говорихме, стана по-важна и сякаш медиите забравиха да питат защо. Да се върнем малко към твоя въпрос, Неда, отпреди малко. Наистина забравиха да питат защо, защото всяко нещо си има последствия. Като зададеш този въпрос, някой трябва да ти отговори с защо то. А сякаш ние се притесняваме да чуем защо. Забравиха ли медиите или има и друга причина, поради която не задават толкова често, колкото трябва въпроса защо? Забърза се сякаш живота. Така мисля аз. И си отговаряме повече на какво, къде, кога, как, кой. И в един момент забравяме, че има и защо. Този детски, любим мой въпрос. Всичките тези въпроси обаче, защо, къде, кога се въртят последната година около коронавируса? Така е. Какво позитивно според вас донесе, въпреки негативизма? Алекс каза, обърнахме се повече към семействата. Обърнахме се повече към себе си. Започнахме да имаме друг ритъм. Дори този home office, за който стана дума с новите думички, промени начина, по който тече ежедневието ни. Сега ни гледат много повече млади хора в работоспособна възраст, защото сутрин преди това телевизиите се гледаха основно от домакини, от по-възрастни хора, които не са на работа в този момент и имат възможност да стоят пред екрана. А сега се промени и аудиторията на сутрешните блокове, на вечерните новини. Получиха се едни много интересни размествания. Извън медиите, вие казахте, че вашия проект е насочен към компаниите, към така, лидерите в определени фирми, които трябва със сигурност да променят начина на комуникация и във връзка с този хоум офис, в който голяма част от тях излязоха. Кои са най-важните стъпки, които те трябва да предприемат в това начинание? За вътрешната комуникация и, разбира се, за посланията към своите клиенти. Като начало, едно от основните опасения, свързани с хоум офис, които трябва все пак да припомним, че изобщо не е ново явление. Има буквално хиляди компании, включително технологични гиганти, световни, в които това е си нормална практика от години. И всъщност някой пък наистина от топ-5 компаниите в света на технологиите си казаха, че ще продължи хоум офис да бъде основен маниер на работа за техните служители и през следващите няколко години. Така че това, което се промени за много повече бизнеси, е, че трябваше да буквално да си подсигурят запазване или доколкото може висока ефективност от страна на служителите. Което е свързано много често с промяна в начина на комуникация. Аз, например, в моята агенция въведох сутрешни оперативки за по 20-30 минути, защото не исках да се изгуби този жив контакт. Да, правим ги задължително с включена камера. Така иначе, като по-малък екип сме почти денонощно заедно и си говорим, но за мен беше важно, когато вече не се виждаме в офиса, и това е нещо, което съм през последната една година доста пъти съм чувал по време на разговори с партньори, че този контакт, да продължим да се виждаме, да можем да споделяме, да не забравяме, че наша работа като хора, работещи в един екип или пък в различни екипи, но в рамките на една компания, е да си помагаме, да работим заедно. Така че и това са посланията, които е много важно и продължава да бъде важно лидерите, без значение дали са собственици на компании или пък са менеджери на екипи, да продължават да дават към своите хора, към хората, с които работят. И в този смисъл продължава да има, даже може би е доста по-важно в момента, самоосъзнатостта, че всеки от нас има отговорности, не само към себе си, не само към работа си, но и към своите колеги, които много често са и негови приятели. Така че това е наистина един сбор от нови умения, които налага се на всички нас да придобием, ако искаме да продължим да се развиваме професионално. Според мен мениджърите осъзнаха с пълна сила, че всъщност най-ценният им актив са служителите в компанията. И че във времена на криза
трябва да покажат съпричастност към проблемите не само на бизнеса, но и на хората, които работят за този бизнес, за да може, когато всичко това отмине, надявам се скоро, отново, виждайки се в офиса или в производственото хале или в магазина или там, където се случва бизнеса, хората да продължат да работейки, да вярват, че работят за определена компания с кауза, работят за нещо, което е смислено и всъщност това са основните послания, които те трябваше и мисля, че го правят големите успешни компании, да отправят към служителите си. Появиха се горещи телефони, на които служителите могат да се обадят 24 часа в денонощието, за да получат повече информация за ситуацията с COVID или за ситуацията в компанията. Появиха се така наречените виртуални закуски, за които и Алекс спомена. Появиха се виртуални разходки с хоум офисите на служителите, различни събития, чествания на рождени дни и така нататък, защото тази истинска връзка между хората фейс-то-фейс, всъщност това е основното, което липсва в тази ситуация и компаниите трябваше някакси да се напаснат. Ти кажа... Нещо друго малко, малко по-общо, надявам се за цялото общество, валидно започна да се говори малко повече за менталното здраве. Особено в началото на извънредното положение имаше доста интервюта в медиите с психолози, които да разказват или как можем да се справим с някакви съвети за това как да работим, как да си почиваме, този баланс между работата и семейството, който разбира се и преди беше много важен за много хора, сега стана наистина основен приоритет и то, пак казвам, осъзнато. Така че ето това е още една от темите, които се появиха свързани с промяната в буквално структурата на пазара на труда, на начина по който работи. Прекъсваме за кратко, защото първата част приключи неусетно с вас. След малко продължаваме. Доника и Алекс остават в студиото. Останете и вие с нас. Продължава и нашият разговор с Доника и Алекс. Фалшивите новини. Засили ли се интересът към тях в това пандемично време? И как хората гледат на тях? Почнаха ли да обръщат повече внимание? Засили ли се техният интерес към това нещо? Аз лично се надявам да интереса към фалшивите новини да спада, макар че истината е, че наистина наблюдаваме точно обратното. Риска от това всеки един от нас, защото всъщност никой не е защитен от фалшивите новини, да попадне под тяхното влияние, продължава да остава висок. Въпреки, че особено през последната една година темата става все по-така разпознаваема, все по-често срещана, включително и у нас. Ние в Азчета от 15 години вече следим какво се случва с книгите, не само България по света, включително и с трансформацията на библиотеките. И истината е, че в много държави библиотеките през последните 5-6 години взеха медийната грамотност и говоренето за това какво са фалшивите новини като своя много важна мисия, като част от своята мисия, като своя много важна кауза. Това вече се случва и тук в България. Имаме от няколко години коалиция за медийна грамотност, която прави доста често събития по тази тема, така че доста и различни институции говорят за това, че има фалшиви новини. Фейсбук и изобщо повече социални мрежи вече също активно действат за това да бъдат идентифицирани, съответно докладвани и премахвани фалшивите новини. И все повече и все повече обикновените потребители, ако можем така да се изразим, започват, надявам се, да си дават сметка, че е важно да имаме някакво критично мислене, като ползваме медиите. И това да се всъщност... прави проверка. Да, да започват с проверката, и да, знам да започват как да с сравняването. Тази да, и това всъщност една от причините да стартираме миналата година Азчета в партньорство с читалището, кампанията за насърчаване на медийната грамотност Проект 48, която е вдъхновена от Джордж Оруел и неговия роман 1984, което между другото е нашия втори подобен съвместен проект с читалището. И когато преди 5 години направихме първата серия, отново с Доника имахме общо събитие, в което говорихме за
регионалните медии, какви опасности има за тях, как функционират изобщо. Така че фалшивите новини са тук, те за съжаление ще останат, може би ще стават още по-страшни. Затова вече ние като общество и като, разбира се, тези от негови представители, които сметнат, че е важно за тях да подкрепят и да работят за каузата за медийната грамотност, остава само да говорим повече за това как да избягваме. Тоест, смятате, че се умяват все повече българите да разграничават истинското от фалшивото? Надявам се, виждам много ясно желание от страна на медиите, които така или иначе са тази част от изобщо живота ни, която продължава да има много сериозно влияние върху всеки един от нас, да обръщат повече внимание на темата. Правят се подкасти за медийна грамотност, правят се теми на цели предавания или в конкретни сегменти, така че навлиза темата в живота ни и аз вярвам, че резултатът от това ще бъде по-осъзнато ползване на медиите. Въпреки това, много медии, и то сериозни медии, понякога се подлъгват по фалшиви новини. И това беше следващия ми въпрос. Влизат в социалните мрежи. От социалните мрежи много често влизат в новините на традиционните медии. Да, така е. И стават най-гледаното нещо. Да. Новините. Идеята на фалшивата новина е да има гръмко заглавие, горещо, навероятно само при нас, никога не виждано, естествено. То подбужда зрителя да прояви интерес. Сигурно не сме пионери в това нещо. В никакъв случай не сме пионери. Хубаво е, че медиите говорят по тази тема. Няколко прости правила може всеки един от нас да спазва. Едното е да прави наистина проверка. Всяка новина или гръмко заглавие, което види, може да го провери от официалния сайт на медия, на която има доверие. И след като там не пише нищо и в следващия сайт, на който има доверие, отново нищо не пише за тази новина, тя най-вероятно е фалшива новина. И ако изисква кликане върху нея, вероятно само заради заглавието, поради друга причина е там. Можем ли да кажем, че живеем и в инфодемия, освен в пандемия? Зачестиха ли фалшивите новини, въпреки че вие казвате, че все повече се научаваме да спазваме хигиена на получаването и на вярването на определена информация, все пак, мислите ли, че фалшивите новини, свързани с здравето ни, сега станаха все повече? Наистина, те са основна тема. Да. Всеки се интересува в момента. В ситуация на пандемия, в тези времена на несигурност, човек се опитва да намери авторитети, които да му кажат какво да прави, от какво да се предпазва, как да предпази близките си, как да предпази бизнеса си, ако щете, от COVID-19. Така че тази здравна тема е номер едно в момента и в нормалните новини, които произвеждат телевизиите, и във всички фейк новини, които главно през социалните мрежи настъпват към потребителите. Каква е разликата обаче между фалшивите новини и дипфейк? Това нещо по едно ниво нагоре ли е от просто фалшивите? доста нива по-нагоре. Аз започнах в началото с така алтернативната фалшива реч на кралицата от новогодишната нощ в края на миналата година всъщност. Но как това пък може да послужи с образователна цел, каквато беше и ролята на един от британските канали, които го пуснах? Да започнем първо може би с опасността, която представлява дипфейк, което по самата си същност е модифициране на видеосъдържание, обикновено с участието на популярни лица, най-често политици. Путин, Обама са така, ставали жертва на дипфейк. Техни речи са били преправени с наслагване на глас. И тук става въпрос за изкуствен интелект, за алгоритъм, който следи много дълго време, понякога от стотици, хиляди минути видеосъдържание с участие на тези хора. След това техните мимики се буквално повтарят, възпроизвежда се видеоговор, нещо, което сме виждали в киното, в Холивуд. Но това вече става опасно и може да се използва включително за подлъгване на населението, за опасни призиви да се случват някакви неща. Изобщо наистина е много опасно. Вече споменахме къде може да се ползва, в Холивуд, в киното, разбира се.
Гледна точка на образование, много е възможно скоро да, може и да има някъде в Азия, където обикновено са по-иновативни в, в тази посока, изкуствено генерирани, благодарение на, на deepfake, преподаватели, които да, да водят лекции. Ние с Доника си говорихме за вебинарски емисии. Истински аватар, направен по една водеща. Например, взимат Неда, последяват всичките нейни мимики, начина по който изглежда. И всъщност в едно от предаванията тази водеща направи интервю със своя аватар. И беше толкова истинско, че самата водеща в един момент възкликна, че се притеснява от това, което вижда. Много интересно. Не заставам пред камерата, идва мой аватар и започва. Да, натам вървят технологиите. Да, забавно е, когато виждаме Тръмп да пее сеньорита или Мъск да пее руска песен. Или Обама да говори по адрес на Тръмп. Да, но това може да нанесе, ако е направено сериозно, може да нанесе сериозни вреди. Тъй като споменах, да. Докато продължаваме да сме на темата за фалшивите новини, има един много важен елемент, който винаги работи в полза на фалшивите новини, и това е личните пристрастия, личните разбирания. И имайки предвид, че много често фалшивите новини са, съдържат се вътре в себе си голяма доза истина, много факти, на които се базират. Жълтите медии всъщност и кафевите работят от вече повече от век по този начин. Така че това е нещо, което винаги казваме по време на лекции, на обучения. Дори да ви харесва нещо, което четете и вече гледате, очевидно, имайте винаги едно на ум. Отново се връщаме към критичното мислене. И понеже става все по-трудно, наистина все по-трудно да се различават фалшивите новини, тази практика с проверката би трябвало да ни става навик. Няма как да подминем с вас темата за образованието и четенето на книги. Ще ви попитам дали е мит това, че четем повече, след като сме си повече вкъщи. Преди това обаче на нашата скайп линия включваме една тинейджърка, една 14 годишна девойка, тя е в момента е в 8-ми клас, Виктория Лесова е на скайп. Вики, здравей! Здравейте! Здравей, Вики! Предполагам, че слушаш нашия разговор и ти е интересно. Тук загатнахме малко на темата образование, но да те питаме и теб. Ти как се чувстваш, когато се наложи толкова време да стоиш вкъщи на социална дистанция от твоите съученици? Ами всеки ученик има различно мнение. Аз лично подкрепям повече присъствената форма на обучение. Естествено, онлайн обучението има своите плюсове, защото не е нужно да пътуваш един час до училище, както е в моя случай. Винаги можеш да си починеш. Но в същото време това много ни вреди. Поне на мен, аз се разсейвам. Не усвоявам добре материала. И ако трябва да обобща, се чувствам доста потисната и демотивирана вкъщи. След връщането в клас, мислиш ли, че нещата ще се променят? Ще има ли разлика въобще в комуникацията между съучениците, след като доста време прекарахте вкъщи? Не смятам, че ще има някаква значителна промяна. Може би цялостно в цялото общество има промяна, защото всички сме по-отдалечени един от друг. Както и физически, и социално, трябва да се отдалечаваме и чрез комуникации. Аз лично съм в нов клас, не успях достатъчно да се сближа с децата и да опозная цялата обстановка там. Аз казах, ти си в 8-ми клас, т.е. много малко време присъствено до сега си прекарала в класни начина, запознавайки се със своите съученици и с учителите. Да, това е така. Нямах време нито да свикна с самото училище, нито с учителите, и както и с моите съученици. Кажи ни за теб, дали стоенето вкъщи през по-голямата част от времето означава, че имаш време за повече четене на книги? Това може да бъде така, но при мен е малко по-особено, защото, както споменахме до сега, съм в 8-ми клас. Обстановката е много напрегната и онлайн обучението силва това. Тоест,
единствените четива в ежедневието ми до този момент са учебници, дали ще е по немски или по български или по математика. Аз просто нямам свободно време, както преди, да седна да изгледам един филм или да изчета една книга. Но мисля, че като цяло има време да се чете книга, но просто в моят случай не е така. Мислиш ли, че е по-натоварено да учиш през екрана на компютъра и въобще всичко ли може да бъде преподадено по този начин? Със сигурност не е по-лесно, поне за мен. Аз се разсейвам. Естествено, зависи от самите учители и колко отдадени са те. Някои учители се стараят да преподадат материала и така, че учениците да го разберат. Но естествено има и учители, които преподават и не търсят обратна връзка и се възползват от онлайн обучението, за да си починат по някакъв начин. Добре, има и такива преподаватели, разбира се, няма как това да е общия случай. Много ти благодаря за включването в Healthy Morning. Наистина е интересно да чуем мнението на едно момиче, което те първо ще се запознае с повечето си съученици в 8-ми клас. Вики Лесова беше на нашата скайп линия. Чухте я и вие. Вашето мнение е интересно за онлайн обучението. Умно и красиво момиче. Така е, да. И съм впечатлена, че говори толкова добре, има наистина добро медийно поведение. Поздравления за това. То от родителите. Не? Вероятно. Всичко идва от средата. Ето тук и за четенето. От средата, от възпитанието. Идва от средата, от възпитанието, от семейството. Ако детето вижда родителите си с книга в ръка, естествено е да прояви интерес към книгата. Наистина са много натоварени децата. Аз съм майка на седмокласник в момента. Основната тема са матурите. Истерията е изключително голяма. Една тема, по която аз много мога да говоря. За жалост няма да има промяна. Децата все по-малко имат време да четат това, което на тях им е интересно. В момента в седми клас имат уроци по медийна грамотност. И изучават изобщо медийния текст, което пък е добре, защото те са в такава възраст, която вече разбира темата. Но пък, например, по български език все още се отделят твърде много време, според мен, на немили недраги, на една българка, на едни текстове, които, да, те са велики и много са важни за българското самосъзнание, но пък на децата са им далечни. Далечни? А мислите ли, че децата четат и извън задължителната литература? Имат ли интерес, любопитство, може би Алекс може да ни каже, все пак като експерт в тази област, имат ли любопитство към модерни книги, от тинейджерска възраст още, към романи, които излизат? Ето сега ти спомена за новия превод на Оруел. Имат със сигурност, ако има проблем с това е, че родителите им обикновено не харесват тези книги. Между другото, Вики е в, може би, най-трудната възраст от гледна точка на четене за удоволствие, защото четенето трябва да бъде удоволствие, особено в възрастта, в която започваме всяка година да четем все повече и повече задължителна литература и тя става много по-задължителна от списъка за ваканцията, който доста често е препоръчителен вече. 7, 8, 9 клас, когато започват подготовките за матури, за изпити, за университета, четенето за удоволствие и това от години е така, просто си отива. И има много изследвания, които го показват, за съжаление, изследванията показват, че българските деца в прогимназията, в гимназията, все по-надолу и по-надолу влизат в класациите за функционална грамотност, което не са само уменията за четене, но и за разбиране на текст, отново свързано и с начина, по който ние възприемаме и разбираме информацията, съответно и медийното съдържание. Така че аз винаги давам съвет към родителите, оставете децата си да четат каквото им харесва, защото това в дългосрочен план създава навик на четене. Той не винаги успяват родителите и все пак учители да го създадат в по-ранна детска възраст. Това е един цикъл, както живота ни. Четем повече, четем по-малко. Четем повече, четем по-малко. Четем задължителна литература, четем за удоволствие. Аз, например, в момента чета предимно детски книги, макар че излизат страхотни неща, включително и от български автори. Причини.
по лични причини, три годишни лични причини. По семейни причини. Но четенето не трябва да е задължение и дори в частта, в която е задължение, винаги трябва да си оставяме място и за удоволствие. И отново, както Доника вече спомена, примера вкъщи, когато децата ни виждат с книга в ръка, а без значение дори да е електронен четец или с слушалки, защото аудиокнигите през последните две години навлязоха много сериозно и в България. Това е навик, който всички ние спокойно мога да кажа, че имаме задължение да предадем на децата си, но по начин, по който да го правим удоволствие, отново споделеност. Това е едно от най-важните неща, които се случиха в пандемията, не само за мен, и с много познати, и чета и в интернет, примерно, хора, които споделят, че имайки повече време да прекарваме с семейството си, понякога и от нужда, защото децата не са на училище, на детска градина, поне пък споделяме четенето. На финал, за финал, ако имате финално изречение, защото, за съжаление, времето ни приключи. Ще изкараме до обед, ако продължаваме така. Но винаги сте добре дошли. Разбира се. Като така интересни, изключително интересни гости, приятели. За нас беше удоволствие да сте гости в Code Health TV и Healthy Morning. Доника Ризова и Алекс Кръстев бяха наши гости днес. Благодарим и на вас ви желаем приятен ден и бъдете здрави. Довиждане.